уважаема Бруточка. По принцип... Ела съм. Аз се казвам... Викам на моето втор аз. Да. По принцип, аз се казвам Братан, Братанов, Братанов. Но приятелите ме наричат Братан, Братанов, Братанов. Кръстен съм на брат ми. Братан, Братанов, Братанов. А брат ми е кръстен съвсем естествено на прадядо ми. Да, ясно как. Прадядо ми. Да. За кратко всички ми викат Братан, Братанов. Стиха, бе. За още по-кратко Братан, Братан принципа. Да. Защото по принцип аз съм много принципен. Не ме разбираш. Аз, дюре, ако ме разбирате де-факто, бек охранен им бизнесмен. Демек бек мутра, да юре. Нали, смисъл такъв. Обаче, сега съм даскал по литература де-факто, което де-фактически си е де юре. Нали, смисъл, бе, разбирате какво искам да кажа. Да. По принцип трябва да се разбираме. Да. Шефа ме наказа, защото по принцип го прецаках за една сделка де-факто. Да. И шефа ми вика, Братане, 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 по принцип, братане, ще те таковам в главата, просто, братане, и ще направя даскал по литература, братане, за наказание, братане. Та ти дойде, къла, братане. И е прав човек. То си е казано. По принцип, литературата де-факто значи култура. Смисъл. Колкото и да ти е през... Ясно не го казвай. Нали ме разбирате? Разбирате изцяло, не го казвам. Фактически, да. Както и да е. Де юре се разбира. Разбрахте? Да, по принцип трябва да се разбира. Айде, де! Смисъл, няма да викаш така, айде, де. Щастие съм се оплаква като вдовица за кур банчурба. Нали ме разбрах, кое иска да кажа? Де факто. По принцип, да си даскал не е чак толкова лошо. Де факто, натам. Какво е случиш? Нищо не. Внимавайте с ушите, защото де факто по принцип те са ясно, важни. Да. Влизам, значи да преподавам литература и веднага се разбирам с пришлеметата. Не ме разбираш какво искам да кажа. Да, да. И? Викаме уръфлеци. Демек, мили ученици, ако не слушате, по принцип ще ви изгърба като гърбушкото от Нотърдам. Нали ме разбирате? Факти, де-факто. Нали виждате, по принцип, по-така литературно ги предупреждавам за дисциплината. Като един Макаренко, де-факто. Нали ме разбирате какво искам да ви кажа? Ясно ме, разбирате, стига пита. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Разбирате. Защото аз работя на принципа. По принцип, първо показвам. После наказвам и накрая прегазвам. Ба по принцип, като казвам прегазвам, направо прегазвам. Защото по принцип, аз всичко съм обяснил по принцип по литература на учениците. Затова ще станат хора. Верно, малко тъпи, де-факто, ама хора. По принцип, още в първия час ги попитах, де-факто. Да викам, де юре, некои моли да ми каже некои стих от дедави Иван Вазов, по принцип. И стана една такава, де-факто, префарцурена от всекъде, ти казвам мега мура. Декъде? Де факто ти казвам... Да. И тя ми вика, аз дам един стих, аз дам един стих. Люлякът ми замириса. Вика ми, по принцип ще ти замириш и люлякът ма. Като не се къпате, само се пръскате с разни дезодоранти. И всички се разхилиха. Е така. Аз си вика, мабе, какво се хилите като Роналдини на стар чип, бе? Пълъци. А? Но още повече се нервирах като преподавах, извинете, като преподавах урока на Димчо Дебелянов. Питам ги, по принцип, какво искал да каже поета Дебелянов със стиха? Аз искам по принцип да те помня все така бездомна, безотечна и унила. А де-факто учениците не знаят. По принцип мърчат като пукали. Викам, Дебелянов искал да каже на любимата жена, как да те забра, като не мога да запомня. Като учител по литература, аз съм измислил по принцип най-популярните български поговорки. Петър пред плете, през три, пред плита,
Петре, плети, Петре, плета, през три плета, преплитай, че утре Петре ще дойда и че те разплетем през три плетата в петия. Затова ти казвам, плети, Петре, плети. Какъв е извода? Е, отде да ти знам изводите, па на тебе? По принцип. Смисъл, извода е, карам учениците да работят, защото живота е една борба. Борба за живот, дефакт. За какво борба? Борба за живот. За живот. А ти трябва да си жив, да се бориш. Защото иначе не мога да се бориш. Разбрахте. По принцип трябва да се разбираме. Да. Дефакто. Смисъл, нали си фащаме думите? Фащаме. Аз имам и друга поговорка. Каква е тя? 330 трактора пръскат на предпръс кукуруза. Извода от тази поговорка е, че ние имаме прекрасна природа, на която може да се съберат 330 трактора. Аз затова по принцип искам да оборя едно стихотворение «Земя като една човешка длан». Извинявайте, ако земята е като една човешка длан, къде ще може да се съберат по принцип 330 трактора? И накрая, де-факто, ще ви кажа, че аз нямам трактор, а имам трабант. Стига, бе. Паля и така. А искам да пали така. А той как пали? А ти как искаш да пали? Аз искам да пали. А той ще пали по другия музика слушам. Това музика.